А вие имахте една прогноза, която правихте за Дневник в началото на тая година, че ще видим дали за изборите ще успее да се появи нещо като TikTok партия. Всъщност на практика не видяхме някаква организация около младежите, която да тръгне към кампанията, да се представи за тези избори. По-скоро младежи бяха така взети към различните листи. Да, това е много интересно и всъщност това е малко по-институционалния подход, т.е. през вече утвърдени партии да влизат и нови лица. Това ми се струва като по-малко радикална промяна, която все пак може да даде резултат. Вярно е, че аз бях забравил за това нещо, но тази прогноза бе в условието преди Радев да се появи на терена. Появата на неговия проект някак си обезмисли поява на алтернативни субекти, които да имат огромно влияние. Но ние иначе такива примери имаме в изборите в Хърватска за Европейски парламент. Имаше една листа, която се казваше Gen Z лист, мисля, че бяха няколко известни инфлуенсъри, които почти влязоха в Европейския парламент. Така че ние вече виждаме такива примери в Европа, които постигат сравнителен успех. Затова ми се струва, че макар на тези избори това да не се случва, този феномен може да се появи в бъдеще. И включително, сега ние имаме парламентарни избори, но след това ни предстоят и президентски, където не е изключено да видим за партия ще може би късно, но някой TikTok кандидат, който да се окаже всъщност вайрал и да събере подкрепа.